Какво става, хора? Аз съм Ванчок БГ и това ще бъде първи епизод от Napoli Manager Mod на FIFA 13, сезон 2013-2014. Сега започваме менеджер мода. Наполи са отбор в Италия, който не знае, от град Неапол. Сега ги намираме. Ето ги. Ще играем на професионал на 4 минути в Евро. Стадион Сао Пауло. Ще играем в Шампионска лига. Доста трудна група. В групата ни е Арсенал, Борусия Дортмунд и Марсилия. Като цяло само Марсилия са достижим отбор. Така. Днес пише куриозното име. Така. Продължаваме напред. Тук малко се позабавих, извинете за това. Ето. Почвам да показвам отбора. Това е Хосе Рейна, 30 години. Същото за сега. Това е Федерико Фернандес. Това е Пау Канаваро. Той е централен защитник. Това е Раул Албиол. Пак централен защитник. Кристиан Ладжо. Той вече е полузащитник. Илер също. Бехрами. И Зунига. Зад нападатели играе Мари Хамшик. Нападатели са Гонсало Игуин и Пан... Така, ето го и Бритус. Така трябва да се класираме за Шампионска лига в следващия сезон. Този сезон. Трябва да стигнем до финал на местната купа. Трябва да стигнем и до полуфинал на Шампионска лига. Ще бъде доста трудно. Не знам как ще го правим, но това е за напред. Сега оферта за Тотино. Ние ще я откажем. Той е много млад и има много потенциал с него. Няма да го продаваме. На 16 години, 67 оверал. Може би един страхотен играч. Така. Така. Това е отбора след промените. Това го Войчех Честни от Арсенал. Много добър вратар. Да купи го. На 23 години е. Това е Монтоя от Барселона. Закупи го. Той е само на 22 години. 75 оверал. Има доста добри показатели. Това е Бритус. Един опитен играч, който ще ни бъде много полезен. 77 оверал. Надявам се да се справя добре в мачовете. Това е само на 28 години. Това е Раул Биол на 27 години. 80 оверал. Така. Това е Давиде Сантон, закупи го от Нюкасъл. Много добър ляв бек, само на 22 години. Надявам се да се справя добре. Следващият е Илер, той не е полузащитник. Той има доста добри показатели, като цяло. Се надявам да се прави. Това е Бехрами, той също е доста добър играч. И се надявам и той да се справя. Така, играем в схема между 4-3-1-2. Така, това е Зунига на 27 години. Не е лош играч. Това е Мари Хамшик, един много добър полузащитник на 85 оверал на 25 години. Това е Лоренцо Исайн на 22 години, 77 оверал. Това е Мартинес на 26 години, 80 оверал. Ето кой ще играе като титуляр, но сега е контузен, Гонсало Игуин. Той е доста добър, има доста финишинг и се надявам да се справя. И да, като цяло това ще бъде този епизод. Надявам се да ви е харесал и чао!